Здравейте, уважаеми съграждани! Благодарим ви, че уважихте нашата отворена среща. Казвам се Звезделина Каравелова за протокола. Възможно е и някой да не ме познава. До мен е господин Цончо Ганев, заместник-председател и основател на Политическа партия Възраждане. Тук в началото смятам да кажа малко за моя път във Възраждане. Запознахме се с Възраждане в началото на 2020 година. Няколко месеца отделихме, за да се запознаем обстойно с дейността и с историята назад на Възраждане до момента, в който решихме 6 месеца по-късно да основем и структурата на Възраждане в град Несебър. Част от основателите на структурата са и тук в тази зала. Смея да твърдя, че много голяма част от жителите на Несебър ме познават лично. В началото, когато започнах да се интересувам от Възраждане и да се занимавам пряко с Възраждане за бъдещето на България, бях упреквана от много хора. Много хора ми обясняваха, че политиката е мръсна работа, че това е поредната организация, която ще излъжи хората, че това е организацията, която няма как да влезе самостоятелно в парламента, всички опорки, които сте чували през годините и от телевизията. Аз обаче упорито реших, че нашето семейство е взело правилното решение и да тръгне по пътя на Възраждане, за Възраждане на България. Година и половина по-късно се проведоха първите избори, на които Възраждане взе 2,2%. Още няколко месеца по-късно се проведоха и следващите избори, на които Възраждане отново не успя да прескочи бариерата за влизане. Но още 4-5 месеца по-късно Възраждане влезе в парламента с 13 народни представители. И това беше момента, в който беше пределен момент за всички да разберат дали Възраждане ще устои на думите си с действия или ще стане златен пръст. Отново това, което обясняваха всички в медиите. Възраждане устоя, Възраждане доказа и продължава да показва и да доказва вече в 4 поредни парламента, че отстоява думите си с действия и че стои зад действията си. През годините, въпреки че Възраждане продължаваше да трупа и популярност и да доказва себе си като организация, като единствената национално отговорна организация, дори в нашия прекрасен град, продължаваше и продължава да има хора, които да се съмняват по някакъв начин или просто да имат някакви малко по-различни политически нагласи или въобще виждания, да го наречем мироглед. Но това не означава, че ние трябва да се разграничаваме от тези хора и ще продължим да се борим и за вашето доверие, и за тяхното доверие и през следващите години. За нас от Възраждане предизборната кампания никога не приключва, защото ние не сме между хората само по време на предизборна кампания, напротив, ние сме сред хората всеки ден, ние не се страхуваме, ние не ходим с охрана, без значение дали сме в парламента, в редовно народно събрание или в предизборна кампания. И всъщност считам, че това прави най-голямо впечатление на хората. Благодаря ви, че сте днес тук. Благодарим ви за доверието. И сега давам думата на заместник-председателя на Възраждане, господин Цончо Ганев. Здравейте от мен. Благодаря ви, че сте тук и аз, защото такава предизборна кампания обикновено на повечето хора им е втръснало да слушат някой да дойде и да им обяснява нещо и затова обикновено отказват да ходят на такива срещи. Това е една от големите причини, които ние като общество имаме, тъй като при 30-35% избирателна активност се оказва, че купения вод или контролирания вод или етническия вод има огромна тежест. Но преди да поговорим за тези неща, само аз да кажа, не знам за зрение дали си спомня, аз си спомням обаче как се запознахме. Това беше на един протест в София, един от поредните протести, които правихме
вече не знам, може би е било за свалянето на Бойко Борисов на правителството му, беше или пролет, или лято. И малко преди да свърши протеста, тя дойде с мъжа си. Аз бях заедно с Костадин и не знам вече с кой съм бил, но в един момент някой ми каза: запознай се, това е Звезделина. Запознаваме се, Звезделина Каравелова. И аз първен като чух фамилията, веднага първата ми реакция инстинктивно беше: ма да нямате нещо, казвам, общо с семейство Каравелови. Каза се, че не, съвпадение на фамилиите. Аз го помня това, защото просто случката беше така емблематична. Тя още тогава не беше член на Възраждане, в последствие дойде във Възраждане. Между другото, намираме се в община емблематична за България. Несебър е една от емблематичните общини, тъй като малка по размери и по население, в същото време най-големия курорт не само в България, но и на Балканския полуостров, който генерира огромни финансови ресурси, който респективно след себе си води огромни финансови интереси. За съжаление, на мен курорта в днешния му вид не ми харесва. Аз го помня, когато беше и изглеждаше по съвсем друг начин, и когато базата на Министерски съвет беше едно от предпоследните места, на където можеше да се ходи и да се разхожда човек. Или пък там вече, където, идвайки от Варна, имах хотели и това, което виждаме, че почва да се катерат по бира, там беше немислимо да види човек каквото и да било. Но както е, това е част от една друга тема, свързана с туризма. Емблематично мястото като Несебър, тъй като тук са огромни бизнес интересите, респективно за местни избори е изключително сложно човек да се пребори за да влезе в Общински съвет. На последните избори не можахме да влезем, но вярвам, че с работата на Звезделин и хората от Възраждане в Несебър на следващите избори ще докажем и ще спечелим доверието на повече хора да ни гласуват техните надежди. Защото големият проблем е, пак ще го кажа, обезверяването, липсата на вяра, че нещо може да се промени, апатията и въобще всичко това, което предстои пред нас като народ. Хората не са изморени от ходене на избори за седми път, хората са изморени от това някой да ги лъже. Защото 35 години какви ли не шарлатани се извървяха през милата ни родина, какви ли не шарлатани влезнаха в парламент. Ако се върнете назад през годините, ще видите първото огромно разочарование на така нареченото СДС, което се нарои, ДСБ-то, оттам излезнаха какви ли не други партии и излъгаха хората, които бяха готови да възложат всичките си надежди, и след това, като се стига малко по-напред във времето и БСП, след това дойде така наречения цар, който пък изпусна шанса в историята, в който, ако се върнете назад и ако се замислите, тогава България беше готова, ако имаше референдум, да отидем и да гласуваме да станем монархи. Това беше на една крачка. Той просто трябваше да устиска апетитите си, да влезе в схемите за усвояване, присвояване и възстановяване на имотите си, на горите си, и просто беше въпрос на да изкара един мандат като министър-председател или да не направи срамна коалиция с БСП и с ДПС, и може би днес щяхме да сме монархи. Народът просто го посрещна и го носеше на ръце. Само че се оказа поредния шарлатанин. След него дойде той, който му беше охранител, Бойко Борисов, ГЕРБ, създадени от, както Бойко Борисов се гордее, от две немски държавни фондации, и той спонсориран, създаден от друга държава. Ако се върнете назад, първите една година, 2 години от неговото управление, той също беше изключително обичан. И той обясняваше, където може и на който може, обясняваше как ще вкара в затвора Станишев и Доган. И в последствие почна да управлява с тях. И той доказано онеправда и съсипа надеждите на стотици хиляди, няколко милиона хора, които се надяваха, че той ще ги спаси. И оттам нататък се започна едно роене, защото той пък никога не управлява самостоятелно, дори миналата година управляваше с ПП и ДБ. Той почна да управлява с който беше готов да се продаде. Като почнете от ВМРО,
НФСБ, Атака, АБВ на Първанов, кой или не, Яне Янев, Барековци, който се сетите. Той засмука и унищожи всеки. Това, разбира се, доведе до там, че всички тези политически субекти, влизайки в парламента, влизайки в парламента, са обещавали, че няма да управляват никога с ГЕРБ. Защото Бойко Борисов е престъпник, защото е такъв, защото е накъв, обяснявайки, печелики доверието ви и гласувайки за тях, и те влизат в парламента и виждате как на първия месец се продават и влизат в коалиция с ГЕРБ. След това Кирил Петков, Асен Василев и историята стигаме до днешна дата, в които тия същите дойдоха на политическия небосклон и те щяха да вкарват Борисов в затвора, и Пеевски щяха да вкарат в затвора, и се оказа, че отново излъгаха няколко милиона човека от своите избиратели, от своите гласоподаватели. Стигаме до последния парламент, в който влезна една партия, която създадена от днеска за вчера, гласували за нея 80-90 хиляди човека, които направиха пълен рекорд. Това е в най-новата ни история за 35 години, така наречена демокрация. Не е имало друг такъв случай. Влизат в парламента, в сряда беше клетвата, в петък, де-факто на третото заседание, те се разцепиха. И няма смисъл да коментирам повече, просто казвам какви са фактите за тези хорица, които излъгаха 80-90 хиляди човека. И това реално е причината да стигнем до да си казваме, че те хората не искат да гласуват, защото вече се умориха да отидат. Ами тук идва неделя, отделяш 15 минути да отидеш до секцията, пеша или с кола, изчакваш 10 минути и гласуваш. Но това не е толкова причината. Причината е, че пак казвам, хората са обезверени и какво си казват? Ами те всичките едни и същи. Едни и същи мошеници, влизат в парламента, забравят какво са готови, говорили, взимат големите заплати и забравят откъде са дошли, къде са тръгнали и ден да мине, друг да дойде. Затова няма да им гласувам въобще на тия какъв епитет, всеки славя различно на народните представители. И тук е нещото, с което ние от Възраждане се гордееме най-много. Не са няколкото десетки законопроекти, които сме приели като народни представители, наши предложения, важни предложения, които са касаят икономиката ни, образованието ни, въобще във всеки един от секторите законопроектите, които сме направили така, че да накараме управляващите, защото ние винаги сме били опозиция, да ни гласуват нашите предложения. Повярвайте ми, много е сложно, когато си опозиция, даден твой законопроект да мине. Защото обикновено, когато си опозиция, управляващите, тия, които имат мнозинство в парламента, не ти дават да минат твоите предложения. Ние прокарахме няколко закона, вкарахме ги, успяхме да убедиме много хора от народните представители да ги приемат. Но не това е нещо, с което най-много се гордеем. Нещо, с което най-много се гордеем е, че 4 парламента, сега сме в кампания за 5-ти парламент. Това, което говорим, ние това изпълняваме. Това, което днес ще говорим, това е нещо, което ще коментираме и аз, което ще кажа, или защото няма ще избягам много да говорим, ще разчитам повече на въпроси да питате, за да влезем в детайли по теми, които ви интересуват. Това, което ние говорим, това изпълняваме. Най-лесно беше да сме поредния проект от тия, които изборихме, да влезем в парламента, на първата седмица да дадем пресконференция, да кажем в името на България, в името на просперитета ще влезем и ще управляваме заедно с Бойко Борисов. Защото всеки един от тия парламенти, които бяхме, във всеки един от тях, всички от тия, които управляваха, водиха преговори с нас да управляваме. И всеки от тия партии не искат за коалиционен партньор. И на всеки един от тези, които ни каниха на разговори, ние отиваме и казваме, не искаме министерски кресла, не искаме властови позиции, регулатори или каквито е да било областни управители, всичко това, което е на държавна служба. И настъпва едно стъписване и шок. Какво искате? Ми искаме политики. Какви политики искате? Ми казваме първо да не влизаме в еврозоната. И отговора веднага и на ГЕРБ, и на ППДБ, и на всички, които сетите и които са ни канили, и на ИТН. Но това не може. Ние имаме ангажименти пред нашите партньори.
Какво друго искате? Искаме да имаме референдум за това дали да има американски бази в България, да ги махнем американските бази в България. Това не може. Те, нашите партньори отвъд океана, няма как. Ще ги обидиме, ще ни се разсърдат, ние не можем, имаме дългосрочни неща. Какво друго искате? Искаме това, което се получава с Европейски съюз, да си предоговориме членството по отношение на енергетика, земеделие, тъй като го унищожихме заради клаузите, които Симеон Сакскобургготски и неговото мнозинство подписаха. Няма как да го направим от срещния отговор. Все пак имаме партньори в Европейски съюз, те не искат да предоговаряме каквото и да било. И така за други проблеми, които ни разминават кардинално с тях. Чисто политически, ако аз, Везделина или който и да е било друг от народните представители на Възраждане е в парламента, само за да стане с 1, 2, 3, колко милиона по-богат или за да влезем в управлението, бяхме решили да го правим, още на първия парламент щяхме да го направим. Тогава обаче нямаше да водим тази среща, защото никой от вас нямаше да е тук, защото ще знаеха, че са поредните без извинения бокуци, които са ви излъгали доверието. Ние имаме съвсем други амбиции. Ние нямаме амбиции да влизаме в изпълнителната власт, само заради това да влезем вътре и да станем богати. Напротив, живеем от заплатите си и аз гледам хората в очите, да, взимаме високи заплати, но смятам, че ги заработваме. Дори с последното заседание, което беше в парламента в четвъртък, с това, че спасихме ликвидирането на мините в България, с това, че спасихме Булгартрансгаз, тръбите, с които се транспортира газ в България, да не излезат като възможност да бъдат приватизирани, защото те щяха да излезат от БЕХ, това е Български енергиен холдинг. Те казаха, Дилян Добрев обяснява, те ще излезат, ама ние ще ги сложим в списък да не се приватизират. Едно заседание го изкарат от този списък. Дори само заради това спестихме на държавата десетки, да не кажа стотици милиарди дългосрочен план. Само заради това. И само заради това смятам, че мога да гледам хората в очите, че съм си свършил работата, заради което съм пратен в парламента. Да защитавам националните интереси. За нищо друго. Защото никой от вас не гласува за Възраждане, аз да стана министър. Никой от вас не гласува за Възраждане с Везделина да стане какъвто ще да е пост. Дали министър, дали областен управител. Вие гласувате за Възраждане, за да прокараме определени политики, да ги наложим и да почне тази държава от най-бедната в Европейски съюз малко от малко да отлепим от дъното. Да може децата ни да не са емигранти. Да може родителите ни да не живеят от подаяние. Защото никой няма да забравя преди, мисля, 3 години беше, или 2, няма значение, дали 2 или 3 години, ми звъни майка ми и дига мало и отсреща. Чувам как тя плаче, но плаче, да не кажа ридае. Какво става? Аз първата мисля, която мина, че баща ми е починал. Какво да звъни майка ми, дигайки телефона, тя реве. Успокой се, какво стана? Не, аз не мога да говоря, аз това и пак реве. Както да след 2 минути реване по телефона, успокой се. Какво стана? Викам, кажи сега, защо плачеш? Какво стана? Баща ми, добре е баща ти. Викам, ох. Какво стана? Излезна ми решението за пенсия. Добре и 300 лева и 50 стотинки. Тогава. Тя е цял живот фармацевт. Това е учила, това е работила. Няма един ден, в който да не е работила. И викам, добре, спокойно, няма да останеш гладна. С баща ми няма да сте гладна. Аз работя, тогава не бях депутат. Викам, спокойно. Той вика, не е въпрос за парите. То е обидно, вика. Цял живот съм работила, фармацевт съм, викам, и какво взимам накрая? Вика, минимална пенсия. Това, което имаме като държава, е обидно към хората, които са изградили тази държава. Защото за да имаме община Несебър и да го има този курорт, аз съм гледал стари документални кадри, документални филми, когато се създава този курорт. С замисъл, който е правен, как е проектиран, как е направен по... Викани са френски специалисти, викани са от цял свят специалисти, архитекти, с туризъм са се занимавали хора и са давали точно къде, какво, как да се направи и да го има. От нищото. Не е дошло и така. И това нещо е унищожено. И се унищожава умишлено.
И ние бяхме свидетели как се унищожи това нещо. Пред очите ни се унищожи. Преди 10 години бяха в 1300 хотел. Да. И това, което имаме като кауза за да се борим от Възраждане е точно това, да си оправим държавата. Аз на сина ми абсолютно винаги съм му казал, че когато чуе, и той е неизбежно да не го чуе, няма как да не се чуе, това се говори навсякъде, че всички политици са бокуци, кръци, мошенници, далаверджи, това и вие сте го казвали, няма как да не. То и аз съм го казал преди да почна да се занимавам с тази обществена дейност. На него съм му казал, когато го чуеш, спокойно можеш да гледаш хората в очите и да кажеш, всички може да са такива, знам един, който не е. Викам, спокойно можеш да кажеш името на баща ти. Защото викам, ти виждаш пред очите ти, че ние сме станали по-богати и живеем от заплатата, която е в момента. А иначе аз съм човек с икономическо образование и винаги съм се занимавал дълги години в областта на туризма, между другото на Златни пясъци. 5 години имах частен бизнес, след което съм работил в няколко международни компании. Никога не съм бил нито на партийна заплата, нито съм бил под някаква форма някакъв зависим човек от това да зависи от заплатата си в парламента. Нямам никакъв проблем. Даже между другото, защото си говорим така вече малко и по-лични неща, преди да влезем в парламента, 1 година преди още да влезем в парламента, аз бях менеджер, администрация и сигурност в Девния цимент. Това е най-голяма част от най-голямата компания, производител на цимент. На ръководна позиция, менеджерска позиция. С подчинение, ръководител на хора с висока заплата. Обаче в един момент сетих, когато изкарвах шофьорската си книжка на 18 години, как баща ми каза тогава, че да изкарам книжка да имам за С категория, за камион. Аз ще уча виша какъв камион. Няма да ставам шофьор. Вика, виж какво моето момче. Никой не го разбира, това винаги много често го разказва. Той думите му бяха, виж какво моето момче. Завърши си образованието, работи каквото искаш и каквото можеш. Нека си имаш книжка С категория, защото не знаеш един ден дали ще се наложи да си изхранваш семейството, да караш камион. Можеш с това да си изхранваш семейството. Записах аз тогава С категория, взех си книжка за камион. И 1 година преди още да влезем в парламента, пак казвам, тогава бях в много висока позиция в международна компания. В един момент просто реших, че освен да имам С категория, трябва да се запише, да изкарах и С по С, вече за тир да имам категория, изкарах книжка, вече имам категории за цистерна да карам, имам, накрая като казах на жена, ще карам и за автобус, тя му види за луд. Ама защото то беше нали, тогава няколко хиляди, всяка една от тия категории сериозно си плащаш. Тя казва, ти директно вкъщи, ти не нормален ли си? Да ги караш тия книжки, имаш книжка, вика за автобус, кога ще караш автобус? И тогава казах това, което ми каза и баща. Викам, виж какво? Един ден нещо може да стане, да не съм в тази фирма тук. Може да се наложи да си изкарвам прехраната и да изхранвам семейството с каране на било на камион, било на автобус. Няма срамна работа в крайна сметка. И сега пак го казвам. Няма срамна работа. И аз нямам никакви притеснения, ако утре не съм депутат. Никакви притеснения няма. Икономист съм, с образование съм, ако не мога да си намеря работа някъде, ще тия шофьор ще стане. И не се срамвам от това. И няма нищо срамно в това. За каузата е важно. За каузата. Така. Първо е важно човек да осъзнае, че влизайки в политиката, не влиза за да стане богат. Аз няма да стана богат никога от политиката, защото живея от заплатата си. И това нещо, което имаме ние като борба в парламента, ето Звезделина беше 1 мандат, сега работим да стане и тя отново, да вкараме поне 3 в Бургаски регион. Тя сама видя и може да го потвърди, че ние вътре работим за каузата, работим за национално отговорите въпроси. А иначе, много е лесно, между другото, преди влезем в парламента и на вас, може би, не знам как ви звучи, ама отстрани е много лесно някой, когато каже, те ако ми дадат пари, аз ще ги откажа. Ама къде ви сипате тук, колкото е това бюро, 3 сака с пари, за да гласувате правителството или да прокарате решение, което загробва българската енергетика, надежда има. И знам това, което битува като разбиране, че
няма как да се борим срещу купения вод, ама те толкова много купуват, тук примерно в Несебър винаги прословутите местни избори, колко много пари се дават за един вод. Представете сега, предположение, сега Пеевски дава между 400-500 лева за купен глас, колко на другите местни избори в Несебър колко ще дават местните велможи. Просто не мислим си колко ще дават. Просто бедна ми е сигурно фантазията колко ще даде за един глас. Въпросът е, че всичко зависи от това, тия, които се нагърват с тия задачи, дали имат смелостта да устояват политиките. Ние смятаме, че това, което сме обещали пред нашите избиратели, не само смятаме, то е факт. Всяко едно от нещата, които сме подкрепили или не подкрепили в парламента, е било само единствено свързано с националния интерес. И сме подкрепили предложения, дошли, да кажем, от ППТБ. Едно от най-емблематичните им предложения беше когато искаха да се закрие специализирания съд и прокуратура, създадени от ГЕРБ и от ДПС, бяха една от бухалките, за да мачкат бизнес, да мачкат политически неудобни противници или просто когато искат някой да го смажат. Тогава беше специализирания съд и прокуратура. Тогава от нашите гласове зависеше дали това нещо ще мине. Когато е полезно за държавата и за обществото, никво да не го гласуваме. Да гласуваме против или да гласуваме въздържал се, ми подкрепихме го. И благодарение на нашите гласове това нещо мина. Така че това, което имаме като политики, като управленска програма, като всичко това, което смятаме, че трябва да се случи в държавата, е една много голяма тема, която ако тръгнем сега да говорим, по-скоро стане сутринта. Се радвам, ако имате въпроси за всеки един от тия секторите да питате, защото има сигурност и много неща, които сте чули, прочели, видяли, най-вече в виртуалното пространство или пък дори в националните медии да ви се обяснява какви сме фашисти, в същото време пък и сме комунисти, махем пак сме фашисти, махем ми сме русофили, пък защитаваме руски интереси, но в същото време пък има някой, който обяснява, че сме американски проект. Всякакви такива митови и легенди. Дали? Абсолютно всякакви митови и легенди. Затова тук директно питайте. Няма неудобни въпроси. Въпросът е дали това, което ще питате, е ваше лично мнение или някой някъде го е чул, ще ви отговоря откровено и ще ви кажа така, както са седят реално нещата. Ако е въпрос свързан с местната власт, Звездалина е достатъчно компетентна, за да знае всичките болешки, които са свързани с община Несебър, битките, които сме водили през годините и това, между другото, което вярвам, че на следващите местни избори ще покажем, че и вие вече като го видите, че при положение, че можем на национален мащаб да покажем, че не се продаваме, мисля, че също нещо може да направим в община Несебър. И нищо по-логично няма от това, най-после община Несебър да не е само на корпоративни интереси и неща, които се случват заради бизнес интересите. Дайте, питайте, за да отговаряме, иначе ще трябва да влезем в детайли по програмата. Мисля, че по-интересно ще ви, ако има въпроси, за да влезем в диалог, да не е монолог от наша страна. Ако трябва да направи първата крачка, за да не се другите малко да се пречупат. Слушам. Избирателна система. Изберете или компютър, или хартия. Ама и двете не вървят. Това е въпросът дали да гласуваме с хартия или с машина, все едно на някой го питаш от кой искаш да умреш, от чума или от холера. Не, просто да е само тук пак казвам, ако имаше полезен и единствено едно универсално решение, да го кажем. Проблема е следния. Първо, по отношение на хартияния вод. Всички сме виждали през годините какво прави ГЕРБ, какво прави ДПС с едни чували, които някой някъде мъкне по най-бруталния начин. Само ще ви кажа, този парламент в Велико Търново Възраждане вкара един депутат. Знаете ли на колко гласа не влезна втория депутат на Възраждане от Велико Търново? 12 гласа. Как ви звучи? 12 гласа. Цифром слово, 12 гласа не ни стигнаха за втори депутат от Велико Търново. Как да вярвам на това нещо, което се случва? От другата страна обаче седят машините. Така.
Има обаче един ориентир за машините. В момента ГЕРБ и ДПС бягат неистово от машините. Не искат машини, правят всичко възможно на всички техни купени корпоративни вотове, на всички тия контролирани гласове. Само единствено им се казва да гласуват с хартия. Затова, водени от максимата, че щом ГЕРБ и ДПС обясняват нещо, че е лошо, значи е добро. И обратното. Ако нещо обяснява, че е много добро, значи това може да е като ориентир да кажете, че голяма е вероятността, че ако те обясняват, че е добро, значи е лошо. Затова аз смятам, че към този момент, щом те бягат от неистово от хартийния вод, от машините, значи по-добре гласувам и аз лично ще гласувам с машина, но, пак е много голямо но. Пак казвам, това дали от чума или от горе ще умреш, всичко зависи. И тук, между другото, това не е причина за отчаяние. Напротив, когато имаме членове в комисията, ние имаме право като парламентарно представена партия да имаме членове, те са гарант за опазване на вода. Обаче, имаме членове, които някой, защото е скромен, притеснителен и вижда пред очите му, че някой почва да прави някакви нередни неща. Ако той си замълчи, тия нередни неща ще се случат. Да, на мен ми е ясно, че не всеки е биткаджия, не всеки има право, има така силата, коража да стане, да се опълчи, да каже спираме процеса, няма да борите по този начин бюлетините, защото виждам, че има нещо нередно. Не всеки става за това. Но той е добър българин, няма да се продаде, не се е продал. Затова призовавам и умолявам всеки един, който е наш член на комисия, да съблюдава честността на вода. Не само нашия, на всички. Каквото е гласувано, това да бъде в протокола. Като пише 0 бюлетини за възраждане и като ги няма, толкова да са. Няма да надписва нищо, няма да съгласява нищо. Като пише обаче, че има 50 бюлетини и ги има там, да следи като тигър да ги пази, че тия са 50 и ще пише в протокола 50. Тук е тънки момент. Машините по същия начин. Затова гласуването е важно, изключително важно обаче да си опазиме вода. Да опазиме на всички вода. Защото ние като нашите членове в комисии на всеки един е казано опазвате честността на вода на всички. Не нашия само. Не имам 50 гласа и нашите да са 50, пък другите разбирайте се как да ги пишете. Напротив, ние се бориме за всеки един глас. И е ключово това. Честността на вода е ключово. В крайна сметка, старата максима казва, тя се отнася за абсолютно всички народи, включително и за българския. Всеки един народ си заслужава управниците. Дали с действията или с бездействията. Си заслужаваме управниците. Това, че 70% от българите предпочитат да седят вкъщи, да псуват и да казват, че всички са бокуци, няма да им гласува нас. И накрая си заслужаваме това, че ще отиде Пеевски, ще накупи гласове или ще отиде Борисов, или който няма значение, нямам представа кой от тях купува или не купува. Смисъл, пред мен не е станало нищо. Обаче чета за поредните неща, които се разкриват. И чета как Пеевски и влиянието, което има, разчиства дилърите на гласове, които работят, да кажем, за ГЕРБ. Ама това няма никаква тежест. Между другото, тежестта на купени вота. Ама какво значение има колко гласове ще купи ДПС или ГЕРБ? При избирателна активност 30% или 35%, колкото и да накупат, толкова си. Ако избирателната активност е 70%. Тогава ще се окаже, че 150-200 милиона, които ще хвърли ДПС за купуване на гласове, ще отидат на вятъра. Защото няма да има тежест. Защото вместо да има 30 или 40 депутати, ще има 15. Той като има 15 депутати, язъкна на 150 милиона, които е дал за купуване. Но това зависи от избирателната активност. Затова трябва да отидем и да гласуваме. За кой? Важен е информирания избор. Ние затова сме тук да разясним какви са нашите приоритети, които не са се променили между другото от всичките тия години. Ние сме между другото едно от нещата, които са изключително важни и би трябвало да са за всяка политическа сила, да са изключително предвидими. Не тая година да си за еврозоната, другата година да си против еврозоната. Такъв пример е партия Меч. Той е Радостин Василев Евроатлантик. Той има поредици изказвания, че е за еврозоната.
Ма той докато беше в ИТН се бореше за еврозоната. А той като беше в ПП, беше колко от вас знаят, че беше в преговорния екип на ППДБ, когато водиха преговори с ГЕРБ за съвместно управление. И той, когато направи вече собствената си партия, сега почва да обяснява, че не е за еврозоната. Ама то лентите помнат, видята са видни. Ние сме политически субект, който не си е променил възгледите, само защото трябва да се харесаме на някой. Било то на брюкселски бюрократи или пък било то на определена част от нашето общество. Напротив, ние се борим да убедим с наши аргументи тези, които са на противното мнение. Дали успяваме? Не всеки можем да убедим, но правим всичко възможно с нужните аргументи. Затова ние трябва да сме последователни. И ние като граждани на републиката и всеки един от нас като човек, който си плаща данъците, трябва да знае, че освен задължението да си плаща данъците, има и права. И тия права се упражняват най-вече върху хората, на които взимат решения. И да им държиме сметка дали, когато сме ги пратили в парламента с определени политики, не са ни продали и предали. Защото се оказа, че ГЕРБ си продадоха избирателите. Тия, които не са купени. Купените е ясни. Ама тия, които гласуват за ГЕРБ, защото им вярват и смятат, че Бойко Борисов просто е много готин машкар, затова ще му гласувам доверие, но толкова се оказа. Той обясняваше, ставаше и лягаше да обяснява, че Асен Василев и Кирил Петков са най-голямото зло на България, най-лошият финансов министър, Асен Василев е такъв, онакъв, Кирил Петков срам и позор и накрая управляваха заедно. Че то последното правителство беше на ГЕРБ с ППДБ и ДПС. Той предаде избирателите си. Тук при вас, във вашия град, със сигурност има хора, които гласуват за ГЕРБ, защото вярват на ГЕРБ. Има такива, не си мислете, че там само контролиран вод. Има си, естествено, че има такива хора, ние не можем да ги съдиме. Демокрацията това, има различни хора, които вярват на различни неща. Въпросът е, че ГЕРБ, ГЕРБ продадоха и те своите избиратели. За ПП и ДБ някакво да коментираме, те първи сложиха на пангара всички, които са им гласували доверие. И ги продадоха директно. Ние се гордеем с това, че не сме предали абсолютно никого. И когато гласувате за Възраждане, гласувате и ще получите Възраждане. Това, което сме говорили, няма да получите ДПС, защото гласувайки за ППДБ, получавате накрая Бойко Борисов и Делян Пеевски. Като гласувате за Възраждане, ще получите политиките на Възраждане. Слушам. Какви са начините за предотвратяване на влизането на България в еврозона? Защото това, което направихме много, да съберем толкова много подписи, включително аз участвах, в това много цяло удряме на камък правителство, даже напротив, започват да се задействат някакви механизми. И това ме интересува в момента всичко, което е в програмата ви, според мен е наложащо това да се предотврати по някакъв начин. Когато тръгнахме да правим референдума, той беше от безизходите, защото тия, които ни управляват, искаха да ни набутат на сила в еврозоната, както и в момента. И когато тръгнахме да го правим референдума, до последно се обясняваше как ние нямаме право на този референдум, защото имаме договори, нямаме право да отлагаме влизането на България в еврозоната, тъй като това е било фиксирано в договор. Точно преди една година, когато беше епицентъра на референдума, румънското правителство към онази дата взе решение на Министерски съвет, техния си Министерски съвет, в който каза, Румъния няма да влиза в еврозоната до 2028 година. И отложиха влизането с всичките тези години пред тях. Отложиха. Това, което направихме и искахме да направим ние чрез референдум. Имаме същия договор като Румъния. Де факто, правителството, което и да е то след тези избори, на първото си заседание с решение на Министерски съвет, министрите гласуват и казват, отменяме влизането на България в еврозоната до 2030 година. 2030 година ще решим дали да влизаме или не. Преди 3 дни управителя на Румънската национална банка, само ще вметна за огромен наш срам като народ, ако преди няколко десетки години, най-вече 90-те години, ние бяхме в пъти по-добре финансово от Румъния. Тук има възрастни хора, които могат да го потвърдят, че румънците идваха в България и гледаха като на България на един голям кореком. В момента нещата в Румъния са по съвсем друг начин.
В Румъния стандартът е по-висок, заплатите са по-високи, всичко е много по-добре. И преди няколко дни управителя на Румънската национална банка даде едно просторно интервю и част от интервюто му бяха въпроси свързани с еврозоната и с това, че Румъния отложила до 28 година влизането в еврозоната. Какво мисли той към днешна дата? Той каза директно в прав текст: Румъния към днешна дата няма място в еврозоната, ние не сме готови за еврозоната, еврозоната ще ни съсипе икономиката и румънския граждан ще пострада и ще обеднее. Това за Румъния. В същото време, между днеска в дебата, който беше в BTV, аз им го казах това на Асен Василев и на Дилян Добрев и на другия от БСП, който беше, защото и БСП са скрити евроатлантици. И когато им го казах точно това е за шефа на Румънската национална банка и това как са отложили преди една година влизането от 28 година, настъпи едно мълчание, без коментар от тяхна страна. Гледаш, ни изцъклени погледи. Реално битката за това да не влезем в еврозоната и да си спасим това, което имаме въобще като останала държава и суверенитет, може да се реши много бързо. Избори, мнозинство на Възраждане или правителство, което сме убедили другите да ни подкрепят нашето правителство, с решение на Министерския съвет отлагаме влизането в еврозоната. Другия път, който вървиме е трудния, страшния и неприятния е това да отново да убеждаваме мнозинство в парламента, защото колко от вас знаят, че в този парламент отново вкарахме проект на решение, в който парламента да одобри въпроса, който беше за свикване на референдум и искахме парламента да потвърди свикването на референдум. И евроатлантиците отказаха да отидем на референдум. Обяснението беше отново, колкото обидно за всеки един от нас, толкова и прозично. Българският народ не е компетентен да отиде на референдум. Де факто те казаха, българският народ е прост. Това казаха. Обаче в същото време българският народ не е просто да им гласува доверие. Нали? Те това искат. Сега искат този същия народ да им гласува доверие, да ги вкара в парламента. Така че пътя за това да не влизаме в еврозоната е точно такъв: или правителство на Възраждане, в което го отлагаме, или убеждаваме вътре партиите в парламента да отидем на референдум. Те не искат референдум по една много простичка причина. Над 80-90% от българите ще гласуват против влизане в еврозоната. И това ги плаши. И затова не искат. Това е големия страх. И ако може да има добро в лошото, то е хеме, за съжаление, но е факт. Нашата беднотия и това, което имаме като икономика в момента, са в толкова окаяно състояние, че просто дори в еврозоната не ни искат. И имаше доклад на Европейската централна банка, който каза, че не сме готови за там. В момента, ако сте гледали днеска дебата, аз им го казах и те големи им страхи, че бюджетният дефицит, който трябва за да влезем в еврозоната да е 3%, в момента е 9%. И те, за да го върнат на 3%, вариантите са два. Или вдигат данъците, за да увеличат приходите и бюджетния дефицит да падне. Това е един вариант, за който казват, че ГЕРБ казват, ама ние не сме за дигане на данъци. И те са обаче за втория вариант. Да урежат социалните придобивки. Да няма актуализация на пенсията, да няма вдигане на минимални заплати, да няма обезщетения сега за земеделците. Тия всички неща, които се навършат, защото те не са само пенсии и заплати. Да няма вдигане на учителските заплати, актуализация по-скоро на лекари. Това е всичко, което се случва. И това е втория вариант. Да уреждаме социалните придобивки, за да може някой да ги потупа по рамото, а да не са като румънските управляващи да кажат, че просто няма да влиза. И нашите евроатлантици това искат, това правят. И ние сме изправени на тези избори изключително важен момент, в който трябва да изберем какво искаме. Като народ, като седим по къщите и не гласуваме, си получим евроатлантици. Си получим отново за наш срам този парламент. ДПС преди да се разцепи беше втора сила. Не знам да го помните това. Сега Пеевски работи и хвърля луди пари за тези избори, отново да стане втора сила, за да ако се провали ГЕРБ на първия мандат, те да са втора и да вземе той мандат и да си накупи депутати от всички групи, с изключение нас, както направи последния път. Това му е голямата цел на него. И затова го плаши това, което дават вече всички социолози, че ние вървиме към момента стабилно втора сила. Защото втория мандат ще дойде при нас. Други въпроси? Момент. Госпожата, заповядайте.
Ако допуснем, че спечелите, в което не вярваме, какви ще са ви първите стъпки, които ще предприемете и какви промени осезателно ще настъпят в живота на българския народ? Казвам ви веднага, те са изключително важни. Първите две неща са ключови за България като цяло. Има една мисъл тя не е мисъл, това е цитат на цар Борис Обединител, когато за пореден път Хитлер го натиска България да изпрати войски на източния фронт, когато започва войната с Съветския съюз тогава. И когато за пореден път цар Борис отказва, има една знаменита негова реплика, която казва, че по-добре българския народ да яде черен хляб, отколкото да има черни забратки на майките и сестрите. В времената, в които живеем, ние в момента виждаме, че се води една война на 400-500 км в България, пряка линия през Черно море, която само на заглавие е Румъния срещу... Украйна срещу Русия. Войната е САЩ и НАТО срещу Русия. И тази война в момента усилено се губи от САЩ и НАТО. Нека забравим, че ние сме НАТО. България е член на НАТО. За наш най-голям страх от 5 години във Варна има команден център на НАТО. Не знам колко от вас знаят. Команден център на НАТО. Де-факто този команден център във Варна. НАТО решава, контролира и разполага всички кораби, всичко свързано с Черно море, в Румъния, с българските кораби и това, което евентуално ще има. Де-факто, отделно са и 4-те американски бази, които ние не знаем какво влиза, какво излиза. Тъй като самолетите на американците кацат в американската база, ама какво каца и какво излита, оттам никой не знае. И де-факто това, което всички сме свидетели, което официално по всички медии, в световните медии се обяви, че украинците искат да ескалират войната и искат от НАТО, от САЩ и от всички държави в НАТО да им бъдат предоставени ракети, които да изстрелват не просто на фронтовата линия, ами да изстрелват в дълбочина в Русия. Ответният отговор на Путин беше ясен и точен и той каза, и той не само той, ами там събра на съвещание, което и пуснаха и видео, което взеха решение и директно казаха, ако такива ракети се бъдат предоставени на Украина, почнат да си изстрелват спрямо руски градове, Русия ще изстреля ядрени ракети срещу държавите, от които са излетели тези ракети. И сега, искрено се надявам, цялото сърце се надявам, пак го казвам и репликата, затова започнах с това, което е казал цар Борис, че нищо по-лошо наистина няма от война. Няма нищо по-лошо. Икономика се възстановява, демографска криза с целенасочена политика, която наистина отнема години, но това също се прави. Войната и жертвите на войната няма връщане назад. И ако ние като натовска държава, защото ние сме на фронтовата линия, ние сме активни участници в войната, това нещо стане, ние ще пострадаме едни от първите. Затова първото решение на правителство на Възраждане ще е точно в тази насока. Закриване на командния център на НАТО, предизвестие за американските бази за закриването. По договор американските бази, ние между другото, не знам, ето, аз за пореден път ще кажа нещо, което го чувате, сега го казвам. Сигурен съм, че това не го знаете. А не го знаете, защото има медиен чадър, образно казано, върху всичко това, което правим ние. Вие съм сигурен, че не знаете, че за пореден път и този парламент ние предложихме проект на решение, в което американските бази да бъдат закрити в България, да ги няма. Не сте го чули. Няма как да го чуете, тъй като не го казват по националните медии, то не достига. Не всеки от вас гледа Фейсбук, какво правим и какво говорим във Фейсбук. Де-факто, договорът за американските бази е следния. Изтекал е срока, от тук нататък е нужно да пуснеш предизвестие към американската държава, че договор е прекратен едностранно и те имат 1 година срок по договор да се изнесат от България. Само да довърша въпроса. Многословно, но той проблема изисква доста разяснения, за да се разбере. Ние това нещо, тъй като правителствата в България 35 години, никой не смее. Това е тема, забранена тема.
Това е тема табу. Нататък е нужно да пуснеш предизвестие към американската държава, че договор е прекратен едностранно и те имат 1 година срок по договор да се изнесат от България. Само да довършат въпроса. Многословно, но той проблема изисква доста разяснения, за да се разбере. Ние това нещо, тъй като правителствата в България 35 години, никой не смее. Това е тема, забранена тема. Това е тема табу. И ние сме единствените, които за пореден път го вкараме в парламента. Когато го вкарахме в предишните парламенти, знаете ли кой беше най-яростният противник, който ставаше, говореше като партия, имам предвид, от трибуната срещу това, което искахме ние за закриване на американските бази? Можете ли да предположите от всички евроатлантически партии в парламентите, които бяха последните 4 парламента? БСП? ДПС. Точно така. Значи ГЕРБ, ДПС и ПП-тата, и ДБ-тата, когато ги вкараме тия неща за тия американски бази, ние ги вкараме, ставаме, говориме аргументи, излагаме защо, как, какво. Пълно мълчание. Те не коментират, не влизат в дебат с нас, просто накрая гласуват против и в канала нашето решение. Да, ма БСП имаха нужда да се доказват на американското посолство, зафировци, не знам си кой още, вече не ги помня, скъсаха си ризите да обясняват как това нещо не трябва да стане, защото застрашаваме националната сигурност. Затваряме тази скоба. Реално, първото решение е закриване на командния център на НАТО в България, спиране на изпращането на каквото и да е било оръжие за Украина, защото ние продължаваме да изпращаме оръжие. Предизвестие за американските бази, закриването на американските бази. Това, всичко, което в момента коментираме, е изцяло в правомощията на изпълнителната власт и на Министерски съвет. Второто решение, което е също директно правомощията на Министерски съвет, респективно на правителството на Възраждане, защото такъв беше въпроса. Второто нещо, уведомление на Европейската централна банка и на Европейската комисия, че България няма да влиза в еврозоната до 2043 година. Тогава яка милата, яка милари. Я има Европейски съюз, я няма. Ако има Европейски съюз, 2042 година правителството може да реши, че ще го отложи с още 20 години. Например. Това са първите 2 спешни решения. Третото решение, което зависи изцяло също от изпълнителната власт и от Министерски съвет, е България като правителство има право да отиде в Брюксел веднага и да започне да отвори преговорните глави за нашето членство в Европейски съюз по отношение на глава енергетика, глава земеделие, защото, както ви звучи така малко абстрактно земеделие, защото живеете на брега на морето, сега си представете, че както беше с COVID-истерията, границите се затворят и както в момента, между другото, Германия и Австрия затвориха границите си и утре ние трябва да се изхранваме сами като държава. Аз ще ви кажа, освен жито, защото имаме жито, освен да си правим хляб, който не е малко, други държави това нямат, ние друго нямаме. Ние всичко внасяме. Всичко. Всичко. От мляко до месо. И яйца, включително. Да, там горе-долу произвеждаме пилешко месо, между другото, там горе-долу имаме някакъв капацитет. Но до там. И ние не отидем ли да предоговаряме тия условия, в дългосрочен план сме обречени. Това също е пряко първите решения, които зависят от Министерски съвет. Това са изключително важни. Пак ще ви кажа, да не бъдем въвлечени във война, икономически да не бъдем съсипани с влизане в еврозона и всичко това, което зависи от Европейския съюз по отношение на нашето членство вътре и условията, заради които не. Защото колко от вас се замислят, защо, която и да от тия най-големите вериги хранителните, защо продават домати от Испания и защо продават яйца от Полша? Вие давате ли сметка, защото те не идват с самолет? Значи един тир товари в Испания. Испания, си го представяте на картата къде е, хиляди километри. И този тир товари там от производител, пътува цяла Европа, смятайте какви разходи има, пристига тук, разтоварва, влиза в магазина и тия домати са по-евтини от българските. И лошото е, че не е само да Така. Не, тази го дам като пример. Сега, защо са по-евтини? Ами той на испанския производител не му излиза по-евтино този домат да го произведе. Просто испанският производител
получава субсидия, която той в момента, в който вече го е произвел, той е на печалба. Не е 0 на 0 разходи, той е на печалба. И дали ще го продаде, да кажем, на 50 стотинки, или ще го продаде на 1 лев, или ще го продаде на 20 стотинки, няма никакво значение, той е печалбата, която си е калкулирал, той е получил под формата на субсидия. Същото нещо е за яйца, например, от Полша, защото там периодично получаваме пратки от яйца от Полша. Ами вие, как да ви го кажа по-простичко, няма колбаси, няма месо в България, което около 20% е само българско производство на месо. И това го казва официално от парламентарната трибуна предишният министър на земеделието, който е едър собственик на една от фирмите производители на колбаси и на месо. И той ще го каза директно. Но това всичко е заради субсидирането. Ама никой не ни е виновен. Защото ние, когато сме влизали в Европейски съюз, сме съгласили на тия условия. Сега кой ни е виновен, че подаряваме на украинците 2 атомни реактора с решение на парламента и си купуваме един американски, продаваме ги, по-скоро ги подаряваме, защото по документи 2 ни реактора ще ги продадеме на украинците за 1 200 милиона. Нали също кога ще си вземем 1 200 милиона от украинците? Те дължат вече над 100 милиарда заеми имат. Никой няма да си ги получим, а то 1 200 милиона, ама ще си купиме и има решение на парламента, който определиха фирмата доставчик Westinghouse, определиха точно реактора, който ще купим, определиха и цитираха в решението на парламента банката, от която ще купи, ще вземе кредита, американска отново. Реакторът струва 60 милиарда. Кой ни е виновен? Американците, че ни натискат и нашите евроатлантици се съгласяват, или тия 70% от българите, които казват няма да им гласувам на тия буклуци. Като им гласуваш, ще купим реактор за 60 милиарда. Ама те тия 60 милиарда, нали не си мислите, че е така от вятъра ще дойдат. Те ще бъдат калкулирани в ток. И просто ще дигнат цената на тока. Това са най-спешните решения, които трябва да се вземат. Оттам нататък, за да имаме правителство, ние ще имаме тогава и мнозинство в парламента, поредица решения, за които, между другото, когато имаш мнозинство в парламента, когато си воден от национален интерес, много неща се променят в страната много бързо. Едно от другите първи решения, които ще се вземат, ще го кажа веднага, е, че ще сложи мораториум върху строежа на частни болници в България. Това е също веднага може да стане с решение на парламента, проект на решение, не е нужен законопроект и слага мораториум. Това са най-спешните неща, които са на първото заседание на първите 2 часа за работа на Министерски съвет. Друг въпрос. Слушам. Да дръпнем, аз исках, че според нашия духовен баща да каже 2 думи. Той имаше желание, но преди това искам да дръпнем завесата около президента с 2 думи. Факти ще казвам, само без да казвам лично мнение. Мисля, че достатъчно интелигентни хора сме всички тук в залата, всеки да си направи извода. Радев, след като завършва тук образованието си, пилот, воен пилот, издига се до един определен момент и става началник на военна база, и съвсем случайно в кавички заминава на щабна академия в Уест Пойнт в Щатите. Все едно преди 1989 година, като отидеш на щабна академия в Москва, случайно ли беше, в Ленинград или в Москва, няма значение в кой град, зависи какви войски. И той отива и 2 години завършва с отличие Уест Пойнт, американски възпитаник, щабна академия, нали, там не са случайни хората, които влизат вътре, де-факто ти там си обучаван на американската тактика, натовската тактика, още имал си достъп до съвсем друга информация, де-факто завършва там щабната си академия. Връщайки се, веднага става шеф на военно-въздушните сили. Веднага. Малко по-късно, съвсем случайно, номинация за президент. От своя страна, тогава, ако се върнете към тези времена, Бойко Борисов и ГЕРБ бяха в апогея на своята слава и чест. В кавички чест. Те там, както кажа, той имаше един път поредното му цинично изказване, беше като избираха председател на Народното събрание, бяха избрали Цецка Цачева в началото и той по типичен него стил каза, аз века
макар да номинирам, ще го изберат в парламента, защото имаше мнозинство на купени такива малки партии покрай него. Така. И тогава, когато бяха тези избори, когато издигнаха Радев, Бойко Борисов и ГЕРБ бяха много силни. Даже тогава имаше едни периодичните, които се случват, нали, искаха него да го номинират, за да стане той президент, така, нали, вече почетно да играе. И той съвсем изненадващо за всички номинира Цецка Цачева. Цецка Цачева беше тотално неизбираема и никой не я харесваше. Просто нямаше харизма жената, просто не става за президент. И срещу нея Радев. Генерал, достолепен, хубаво говориш, уравновесено говориш. Ама преди 2 минути помните какво казахме за неговото минало. Той се гордее, това е част от неговата визитка. Така, след това господин Радев имаше привилегията да определя няколко правителства служебни. Правителства, които само ще кажа, че едно от нещата, които се взеха като решения, 2 от нещата, само ще цитирам, повече не го коментирам. Пак казвам, това са фактологии всичкото. Първото нещо, което едно от първите неща, които активира неговите служебни правителства е пакта Триморие. Не знам колко от вас са го чували. Това е старата доктрина на НАТО, касае държавите, които започват от север, стигат до България и граничат най-близко с Русия. Пакта Триморие, това е малкото, образно казвам, малкото НАТО, което да е фронтовата линия срещу при евентуална война с Русия. И неговото правителство организира тук в София, в България, в София беше голямо събиране на Триморие, какъв проект, колко хубав, как така, нали? Всички това военен пакт за война с Русия. Другото ключово нещо, което той направи, подписа договор с турската държавна компания Боташ и в момента ние всеки месец плащаме по 50 милиона, мисля, че беше за да ви подведа за точната сума, на турската държава, за да използваме правото, ако ще купуваме втечнен газ от Турция, да го транспортираме за България. Ние не купуваме. Само, че договора плащаш. Такъв е договор. И няма разваляне. Ако ще го развалиш, трябва да платиш няколко милиарда беше на устойката. Това за него. Дългосрочен проект на американската политика. Добър, добре говориш, уравновесен, скачаш на Пеевски и в същото време всички тези евроатлантически политики, които прокарва. Щях да забравя. Помните ли кой въведе зелените сертификати в България? Зелените сертификати бяха въведени от неговото правителство. Защото много хора вече това, което ще остане в историята след 50-100 години, нашите деца, внуци ще четат, като четат вътре тия всичките безумици, на които бяхме свидетели, затваряници, КПП-та, пейките от парковете, премахване, тези всичките безумици и апогея на това нещо беше зелените сертификати. Да отидеш да работиш, зелен сертификат и да се бодеш с нещо. Тая тема няма да я купаем. Въпросът е, че той го въведе тогава. Той, персонално. И обяснението беше, имаме общностни ангажименти към Брюксел. Защото в Брюксел някой решил, че трябва да се въведат сертификати. И тогава, ако се върнете, ние бяхме именно тези, които направиха всичките протести срещу зелените сертификати. Именно Възраждане. Но ги въведе той. Това е за него. Мисля, че всеки един от вас може да си извади изводите по отношение на повече за него. Мария, само мен. Притеснява се. Да кажи, Мария. Добре, според теб какво цели, като казваш дългосрочен проект, имаш предвид президентска република? Или? Кой, за мен ли? Не, за Радев. Имаш предвид за Радев. Не, Радев е в дългосрочен план. Защо? За какво е президентска република? Той е бил вече 2 мандата президент, повече няма на къде да върви на президентска република. Политически проект, в който отива и се явява на политическата сцена. С партия. Това е логичното, ама те много хора смятат, че виж не. Да приемем, че това, което коментирахме като част от неговата автобиография, просто е забравяме. Защото ние имаме част от народопсихологията ни е да забравяме лошите неща. Да, това е християнско, да, трябва да се забравя, да се прощава, обаче има неща, за които като народ, ако ги забравяме, почваме да страдаме. Да приемем, че това го забравим.
и да приемем, че той е перфектният. Ама когато нямаш хора на места, на кой почваш да разчиташ? На схемаджи, на лъжци, на мошеници на места. Примерно той, кой ще сложи и откъде ще дойдат хората в неговата партия в Несебър? Къде ще му дойдат хората? Аз ще ви кажа, веднага ще се намерят тук някои местни играчи, които ще надушат властта, че е близко, ще отидат, ще му кажат, ние сме твоите хора в Несебър. Ние вървиме бавно. Възраждане, за да влезе в парламента, трябваха ни 10 години. Ние не влезахме в парламента, като Кирил Петков и Асен Василев направиха в движение партията, в движение бяха министри, направиха това нещо и влезаха в парламента. Ние 10 години, ние бяхме 10 години на терен, ето, за да направим нещо в Несебър, звездалина от човек на човек, да имаме нещо в Несебър, който години наред се доказва. И така всеки един град. Той откъде ще му дойдат тия хора? Аз ще ви кажа пак. Ще му дойдат такива, ще му предложат се, всякакви хора ще му се предложат и ще вкара Куцо Кьорево и Сакато в парламента. Ще дойде след това Пеевски или Нове Пеевски, ще му ги накупи хората и ще го провали и него. Както беше с Възхода, български параход по същия начин. А той беше министър-председател, назначен от Радев. Човека, който български параход обясняваше и казваше НАТО е България, България е НАТО. И същия този, който водаше, помните ли, кой стана депутат от неговата партия от Бургас? Комитова, да ви кажа, която сега е кандидат за депутат на Мечо. Това е за политическата хамелеонщина. Това са неговите цели. Разбираемо е, демокрация сме, всеки има право. Въпросът е дали той ще е поредния месия, в който, образно казано, вие тук ще му повярвате и ще кажете, той е следващия, който ще ни оправи. Като поредици такива, които ни оправят 35 години. Кажи. Относно БИКС, имам въпрос и въпрос възраждане. Единствената българска партия е, която беше покарена на събитието там, или единствената от българските партии, която е приела, а всъщност са били поканени някакви такива, или вие знаете само за ваши? Абсолютно никой не е канен, освен нас. Ние получихме лично поканите ни. Да, поканите ги получихме лично в парламента, дойдоха и ни ги донесоха. Персонални покани на тримата ни участници, персонално за тях. И всички тия спекулации, купени, покани, всеки може да отиде, ама ние бяхме поканени официално. Така, да, значи това, което имаме като виждане. Пак така, БРИКС и това, което случва, и това, което имаме като разлом, между другото, разместването в войната на международните планове, част от икономическата война, която се води, именно БРИКС срещу това, което имаме като остатъци вече от Европейски съюз и американската хегемония. Защото, когато някой каже, най-мощният икономически съюз е Европейски съюз, вие добре ли сте, хора? Тя само един Китай е по-мощен от Европейския съюз. Като добавиш към него индийския пазар, като добавиш към него руския пазар, като добавиш Бразилия, като добавиш, забележете, Саудитска Аравия, Обединените арабски емирства, аз вече им забравих държавите, които се искат. Турция в момента си е подава, Доган на ден прави изявление, появили се спекулации, че те ще ли да водили война с Русия, защото си били получили там някакви самолети, купени от американците F-35. Той каза, ние тия самолети сме ги платили при време, просто сега беше доставката. Каква война, вика, с Русия? Ние искаме да влизаме в БРИКС, ние чакаме те да ни пуснат, да се съгласат да влезем в БРИКС. Света се преориентира икономически в съвсем друга посока. Само нашите родни евроатлантици седат, това е като има един пример на 8 септември 1944 година да си купиш фабрика. Защото на 9 идват комунистите и вземи тази национализация. Та и нашите също. Зорлям да влезем в еврозоната, те се разпадат. Пука се по шелове. Това е за БРИКС. И ние се гордеем, защото бяхме и показахме, между другото, няколко месеца по-рано, пък бяхме поканени от партията на Тръмп и наши представители, делегация
от двамата ни евродепутати, Рада Лайкова и Станислав Стоянов. Станислав тук посолството го спря, не му издаде визата. Трябваше в деня, когато беше среща, той тогава си получи визата, но Рада Лайкова не можаха да я спрат и бяхме поканени в Вашингтон на официална делегация отново. Също ли бяхте единствената партия? Единствената, да. Единствената поканена, единствената приела? Или може би... Никой друг не е канен, ние сме канени персонално. В БРИКС не е канен абсолютно никой. Там има някой хой като на екскурзия. Ние имаме, пак казвам, персонална покана, партийна покана. За възраждане. Това достатъчно казва, че ние сме моста към необятните пазари на БРИКС и ние сме моста към това, което имаме като достойно поведение спрямо Съединените щати. Защото, вижте, ние никога, аз съм дал винаги за пример, ние не можем да се съдим на американците, че си водят империалистичната политика. Да, те си гонят тяхните интереси. Те си искат един тук, някаква държавица там, имат си обслужващ персонал в лицето на политическата им класа и те използват максимално. И те експлоатират тази политическа класа. Ама те си гонят тях, те не са свикнали срещу тях някой да има гръбнак и да отстоява нещо. Те не са свикнали някой да им каже, не искаме да купуваме американско ядрено гориво, защото колко от вас знаят, че вече купуваме американско ядрено гориво. Това е между другото една от големите теми. Не само го пробваха, вече го зареждат и вече използваме американско ядрено гориво в един от блоковете. И ако оставим на страна, че това американско ядрено гориво е 4 пъти по-скъпо, това не е малко, защото тук говорим за колосални суми. И ако оставим на страна, че ще ни влиза много по-скъпо да имаме американско ядрено гориво, другия основния, големия, дългосрочният проблем, който касае нашите деца, внуци, правнуци, всички поколения напред, какво правим с отработеното ядрено гориво? Защото никой не коментира. Ние в парламента, образно казвам, си скъсахме ризите да говорим, да убеждаваме с аргументи, че не трябва да го правим. Защото американското законодателство е следното. Веднъж продадено ядрено гориво, изнесено от границите на тяхната държава, никой няма право да връща ядрено гориво в тяхна територия, за да не се превръщат в ядрено гориво. Ще достатъчно си имат тяхни електроцентрали, които ядрено гориво го складират някъде. Затова не са дали на различни американски фирми да връщат да правят бизнес, като връщат отработено ядрено гориво. И сега ние като си купуваме американско ядрено гориво, какво го правим? Почваме, вече го складираме в България. Само, че проблема е следния. Ние до сега, откакто имаме ядрена енергетика, по руския ни договор използваме руското гориво на кораб от Варна и в Русия. Сега вече няма такъв филм. Сега това, което използваме като гориво, го складираме. Имаме, разбира се, това е руското гориво, защото не може всеки ден да изпращаш гориво за Русия. Складираш го, натрупваш един кораб, образно казвам, колкото за един кораб, и тогава го изпращаш. Сега в складовете почваме да складираме. Тия складове е изчислено горе-долу, защото е само един реактор с американско гориво за сега. Горе-долу за 2 или максимум 3 години, в зависимост какъв е интензитета на натоварване, да складираме. Де факто 2 години или 3 ще може да складираме. Ами след това. И вариантите са 3. Да направим ядрено хранилище в Странджа, да направим ядрено хранилище в Добруджа, или третия вариант, който се оказа, че е най-подходящ за България, е в Монтанско, едно село до Монтана. И къде там? Там трябва да е това, което са стигнали до извода, че в бивши или мини, или пещери, в които да се сложи вътре, да се складира вътре. Звучи на пръв поглед така много добре, ми ще го складираме вътре, ще излееме 10 метра бетон и ще го запечатаме. Само, че проблема е друг. Проблема е, че чисто физически ядреното гориво отделя топлина. Отработеното ядрено гориво, освен че всичко друго, което може да го унищожи, отделя топлина. И за да го складираш така, ти не можеш просто да го запечатиш. Трябва да направиш специална вентилационна система. Представете си в тази пещера или мина каква вентилационна система трябва да направиш, която пък този конденс от топлината, който е в течна фаза в един момент. Въобще за каква технология става дума и колко ще ни струва? И колко ще ни струва? Колко ще струва поддръжката на тази система?
Обаче народните евроатлантици, като им го обяснявахме това и си късахме нервите в зала да се бориме това да го предотвратиме, тях не ги интересува. Не ги интересува, защото до 2-3 години я са в управлението, я не са, или ако са в парламента с опозиция и да му мислят другите. Това е един от големите проблеми. Това е огромна тема. В момента никой от вас не се замисли, защото не ни е допрял до нас. Той никой не се замисля и какво значи да затворим мините или тецовете в Стара Загора, защото никой от тук няма миньор и никой не работи в теца в Стара Загора и си мислиме, че е нещо далечно. Ама реално ще ни удари, защото цената на тока ще скочи в пъти. Друг въпрос. Чисто изкара Словакия от НАТО. Моля? Чисто. Тисо, да? Кицо. Няма значение, да, разбрахте. Не се прецени. Изкара Словакия. Не е изкарал. Не, той не е изкарал. Той говори в общи линии, казва нещата, които казваме и ние, против цялото това нещо, което се случва с войната в Украина. Абсолютно също, което казваме ние. Не е изкарал. Просто казва това, което казваме и ние. Ние сме, вижте, по отношение на НАТО, ние винаги сме казвали, че нашето виждане на Възраждане е, че България няма място в НАТО. Най-малкото, защото това не е отбранителен съюз, това е вече нападателен съюз. Тази война, която се води, се вижда, че между другото НАТО се създава като контрапункт и заедно с Варшавския договор. Нали? Двете сили, двата блока да си имат отбранителни съюзи и при разпадането на Варшавския договор и са функциите на НАТО. Ти няма от какво да се пазиш вече. Те затова в един момент, много хора не знаят, но в един момент Русия подава документи да влезе в НАТО. Даже мисля, че кои от първите мандати на Путин, ако не беше, и той лично да го е правил. Така, и при което те му отказват, защото те целта не е да се пазат от Русия, целта е да разпарчатосат Русия, да изземат ресурсите и да я завладеят. Това е голямата цел и голямата битка от векове. Нищо ново под слънцето. И в момента това, което случва, нищо ново. Тя не е първата тази война, която се води за ресурсите на Русия. Най-голямата държава като територия в света, която има всичко. От диаманти до петрол и газ. Де-факто, НАТО стига до там, че вече е нападателен съюз. Ние смятаме от Възраждане, че България няма място в НАТО. Но, както и за еврозоната, така и за неща, които касаят следващите поколения, защото излизането от НАТО или не влизането в еврозоната са неща, които касаят следващите поколения. И дали да влезем в еврозоната също касае следващите поколения. Тогава трябва да бъде питан българския народ. Българския народ реши, че България трябва да е в НАТО. Примерно, ето, вие сте тук всичките и гласуваме в момента за НАТО и вие всички казвате, ние трябва да сме в НАТО. Аз като представител за ще кажа, аз съм против, но щом мнозинството го е решило, ми сме в НАТО. Затова българския народ трябва да бъде питан. Ние смятаме, че нямаме право, но ще питаме българския народ. Така трябва да бъде и така смятаме, че така е правилно. И ние ще работим и ще направим всичко възможно да убедим българския народ, че нямаме място там, заради националната несигурност. Друг въпрос. Поръчал разследване, бидейки на власт, на този огромен така наболял доста табуно важен въпрос относно бидейки на власт, в България, ще поръчали разследване на този огромен проблем. Ами ние няма какво да разследваме. Да, виж, ние няма да... Ами то е ясно кой ги вкарва. Държавата ги купува от Pfizer, от Moderna и това беше другата. Наказанието, включително лекари, които са били лекувани и мои познати имат... Само ще ви помоля, нека да не говориме. Нека да не говорим, защото се получава, нали, не се чуваме, няма смисъл. Като поръча разследване на вакцинационния ред, каже геноцидно, хипотетично, в България Възраждане може да го направи още да бъде на власт. Сега, това безумие, което се случи, всеки един трябва да си понесе отговорността, дали е злоупотребял с медицинска информация, дали не е имало достатъчно медицински доказателства, че тези ваксини са вредни към онази дата, защото към момента надали има някой, който... Не, има някой промити мозъци. Сега, между другото, този ден, миналата седмица по радиото, пътувайки слушам радиото и обясняха как много интересно върви в момента имунизационния календар и
все пак има много слабо търсене към хора, които искат да се вакцинират срещу COVID, пак сега бил момент. Значи, в момента все още има някой, който отива и все пак си бие вакцини за COVID. Има, нали? Сега, тази тема няма да коментирам. Явно е, че все още има хора, обаче, които се връзват и ходят и го правят. Въпросът е следен. Ние винаги сме казвали, че за ваксините по отношение за COVID, нека всеки да си носи кръста сам. Ако искаш да го правиш, отиди, прави го. Ама не да е задължително. Това, което обаче трябва да стане ясно в крайна сметка в българското общество, дали е имало, дали политици, дали лекари, дали някои фрези, дали някои от тия, които нон-стоп, дали тия, които някои нон-стоп по телевизията обещаваха и прикамаха за ваксини, дали все пак не са имали информация, че това е вредно опасно. Това трябва да се разбере. А какво е имало във ваксините вече, това на международно ниво се видя. Между другото, еврокомисарката, председателката на Европейската комисия с мъже и с фирмите и тя по същия начин я държат за тия всички злоупотреби с COVID ваксините. Но ние така или иначе, като държава, трябва да видим дали някой не е злоупотребял с информация. Тия, които ни струваха няколко милиарда тия ваксини, трябва да се понесат пък отговорността, що ги купувахме. Друг въпрос. Списка за педофилите направиха ли? Работи се по него. Въпреки, че една година мина, трябваше отново да викаме на изслушване министър-председателя, включително Главчев. В момента му задавахме въпроси последните или предпоследната седмица, беше пое ангажимент, че ще го направят този списък на педофилите да е явен и открит. Други въпроси? Може ли аз нещо да помоля? Питайте. Ние искаме да ви помолим за помощ. Представител съм на минотарните акционери от Аня Слънчев-бряг. Така? Скоро бяхме извикали един журналист да направи разследване. Той наистина направи до някакво разследване. Изкара, че от приватизацията са изкарани 156 милиона лева. Държавата е 75% акционер, ние сме 25%. И нито тя е взела от тези пари, нито ние. Къде са отишли тези пари? Сега, вижте кой отговарям. За да не губим време тук на другите хора, аз така че съм председател на комисията по туризъм. Сега като свърши среща ще ви дам моят телефон и ще ви помоля, като минат изборите, ще ми се обадите, ще чуем по телефона, ще се разберем под каква форма, дали документи, дали да дойдете лично, да ги донесете, да влезем в детайли по това, което имате като проблем, да го обсъдим и да решим какво да правим. Но сега няма смисъл да го правим. След среща тук ще ви дам моят телефон, да ми се обадите след изборите и това нещо да го придвижим. Аз няколко пъти съм викал представители от Слънчев-бряг АД, тя е Звездалина, мисля, че и Борис Алджов са ходили там. Можем да видим какъв е проблема, за да го разучим и да видим и това разследване, което журналистът е правил, ще го дадете. Разбрахме се. Друг въпрос, някой нещо, който иска да пита. Казвайте. Във връзка с изборите искам да попитам нещо, не се ли мисли някакво предложение. Винаги съм се връщала на проблема защо не българи гласуват за съдбата на България. Искам да кажа тези, които са в нашата съседка, турците, които са родени там, не говорят български, не пишат на български, а гласуват. Как гласуват? Сега, вчера този въпрос, който вие зададете тук, вчера имахме отворена среща в Сунгуария и беше зададен почти аналогичен. Проблема е доста сериозен, той дори е морален с хората, които живеят в момента в Турция и имат българско гражданство. Първо, едно е хората, които са родени в България, изучили се тук и съзнателни са живот, в един момент решават там това, което бе като събитие, да отидат в Турция. Те са родени българи, мюсюлмани. Решили се, че са повече турци, отколкото българи, отишли се. Да кажем, че те имат всички права. Обаче, оттам нататък, гледайки чисто времево, техните деца
Една част от тях родени в България, като деца отишли в Турция. Да кажем, айде и те родени българчета. Отишли там, вече са турчета. Обаче внуците им, а те внуците им са родени в Турция. А те тук дори на гости не си. А те една дума българска не знаят. Въпросът е, че внуците им имат свои деца. Де факто правнуците на тия, които са емигрирали по време на възродителния процес. А те пък съвсем нямат представа, освен Българистан и Аркадашвар, друго не знаят. Де факто, чисто морално, тези хора не би трябвало да имат право да определят нашата съдбина и нашата политика. Но, когато сме 35 години завладяна държава, защото ние сме такава, завладяна държава, и когато турската държава си гони интересите, те могат само да са ни като за пример по отношение как се отстоят национални интереси, те правят точно това. Между другото, турската конституция е абсолютно забранено двойното гражданство. Или си турски гражданин, или не си. Няма единствено, което е разрешено на хората, които имат българско гражданство, да си го запасят. Само на тях. Защо? Защото са фактор, който влияе върху нашата политика. Погледнете го от тяхна гледна точка, от турска. Това, стратегически погледнато, е правилно за тях. И те го експлоатират. Защото тия, за които говорим, правнуците, внуците, синовете на децата, на хората, които са се махнали от България, да не мислите, че им е много зор, че нещо получават, че идват да гласуват за българските избори. Те нищо не получават. Ама нямат избор. Там една седмица преди изборите на всяка къща, на всеки апартамент се прозвънява представител на турската държава, идва и казва: така, след една седмица има избори в България. Отиваш и гласуваш, няма не искам. В деня на изборите всеки един от тях е закаран до секцията да гласува, или тия, които искат да си направят безплатна екскурзия до родните места на дядовците на бабици, им се осигуряват безплатен транспорт да отидат за 1 или 2 дни. Те обикновено, едно от игрите на ДПС е, ако могат да нагласат изборите да са в някои от тяхните религиозни празници, за да може да им кажат: елате да гласувате в България, хем 3 дни да почивате покрай, да кажем, Рамазана, условно казано, хем после ще ви върнем. Но това е държавна политика на Турция. Какво трябва да направим ние като държава? Първо, за да го направим, каквото и да било, трябва ДПС да нямат влияние в парламента. Ама ние всички виждаме в момента какво прави Пеевски. Какво прави Доган, защото нека не забравяме, Доган не е добрия. Той не е добрия. Той е същия. Пеевски е духовният син на Доган. Той го създаде. Или един от тия, които го е създал. Де факто, за да решиме този проблем, който казвате вие, ДПС не трябва да имат влияние. Ако имат депутати, те не трябва да са ключови, защото те в момента те промениха Конституцията да може двойни граждани да стават министри, депутати, областни управители, всякакви. Те могат да стават турски граждани в момента такива. Тоест двойно гражданство не само може да гласува, то утре може да стане министър. Той може да стане депутат. Това е недопустимо. И това нещо трябва да се ограничи. Първата стъпка, ако мекия вариант, за който за мен е прекалено мек, е хора с двойно гражданство, които живеят в страни извън Европейски съюз, да не имат право да гласуват. По-кардиналният проблем е, който касае една част обаче българи, които не живеят в Турция, и затова проблема не е толкова лесен за решение, е хората, които имат двойно гражданство, например, живеят в Англия или в Щатите, или където ще да, извън Турция. Тук за мен лично, пак казвам, според мен, не изказвам позицията на Възраждане, според мен лично, в един момент, когато си българин, отишъл си да живееш, да кажем, в Англия, Канада, няма значение в коя държава, и искаш да вземеш тяхно гражданство. Твое право. Като искаш да си канадски гражданин, се отказваш от българската. Като искаш да си българин, си стой българин. Ама така и така. Въпрос на личен избор, но това в Турция, това трябва да се прекрати. Това е безумие. И пак казвам, тези хора, които го гласуват, те не го правят, защото искат. Те нямат избор.
но не касае нас. Друг въпрос. Тя ще дойде към 27 е техният национален празник. Ами, те даже не е нужно и да идват, защото за какво да бият път, като могат да отидат в една от всичките им секции, пак ще гласуват, когато е нужно. В допълнение само да кажа, в няколко поредни народни събрания Възраждане внася предложения за промяна на изборния кодекс, да отпаднат отпред номерата, да е изписано цялото наименование на политическата организация, защото хората, които визирате вие в момента, те не могат да четат. Нали, написано им е на ръката едно номерче и те отиват. Нали, фиктивно трябва да им се попълня на декларация, но във всяка секция там винаги има някой, който ги попълва тези декларации.